Здравейте, сънародници! Казвам се Георги и се намирам в южните склонове на красивата планина Витоша. На място, от което се разкрива гледка към предизвикателната Рила, която е част от Рило-Пиринско-Родопския планински масив, известен като енергийният център на Балканския полуостров и един от комуникационните портали на нашата планета с космоса. А в недокоснатата от човека природа всичко е истинско. Наситено с енергия, блика с живот. И аз се чувствам ведро и приповдигнато като в свещен храм. Затова от тук сега ще ви споделя за една книга, посветена на най-древните ни предци и легендата за тях, достигнала до нас като послание, изплувала от мъглявите пелини на най-древното ни минало. Тази легенда е да ни помага как да оцелеем в днешното, все по-напрегнато настояще, а и бъдеще. В нея има история, с която да се гордеем. Има мъдрости, по които да се замислим. А има и вечните обич и любов, както между хората, така и към околната ни среда, без които смисълът на живота е неясен. Заглавието на книгата е Той, тя и човешкият потоп. История, мъдрост и любов от преди 6700 години. Това е първата златна човешка цивилизация край град Варна, чието обработено злато е с цели 1000 години по-старо от последващите такива в древните Шумер и Египет. Било е най-проспериращото за времето си човешко общество на Земята и най-успешното в нашата българска история. Идеята на книгата е да изровим изпод пепелищата на нашата история ценностите, мъдростите, посланията на най-успешните ни древни предци, да ги съживим и започнем да прилагаме, за да заживеем по-добре както като общество, така и по-отделно. Как се появи тази книга? Защото не съм нито историк, нито писател, инженер съм. Провокираха ме няколко достигнали до мен интригуващи информации. Първата бе лекция на американски професор по история, според който земеделието за пръв път се е появило по земите не само на Близкия изток, каквото е преобладаващото разбиране, но и около Черно море, което за мен бе неочаквано ново. Втората бе все по-набиращата популярност сред обществото ни хипотеза, че библейският потоп се е случил не къде да е, а точно в Черно море, която се подкрепяше от статии и книги на наши и американски учени. Третата бе книгата «Халколитната цивилизация Варна», написана от Светлозар Попов, който за мое очудване не бе историк, а доктор по хуманитарна медицина, в която се цитираше и теорията на английски професор-археолог, че праисторическите българи са открили металургията независимо от подобните опити в Близкия изток. И следващите няколко бяха британски атласи по история на човечеството, в които имаше поместени снимки на фигурки от Варненския некропол като първото обработено злато в света, както и карти на климата около Черно море преди 20 000 години, т.е. по времето на последния ледников период, според които климата по нашите земи и тогава е бил благоприятен за развитие на човека. Бях изненадан от колко малко знаех за онзи далечен период от историята на нашите предци. Очуди ме колко малко са днешните наши археолози, които дори приемат да го коментират. Не е ли логичен въпросът защо
тази първа златна човешка цивилизация, както я наричат някои японски и английски историци, не е достатъчно популярна сред нашето общество, защото нали всеки от нас знае важността на корените за всяко живо същество и жизнената нужда от тяхното изучаване, познаване и почитане при неговото оцеляване. И аз поисках да науча повече за древното общество на нашите предци, като започнах да разпитвам за популярно написана книга, в която да се описва как те са живеели, какво ги е вълнувало, какви са им били мислите, мечтите, ежедневието. Но никой не знаеше дори да е чувал да има подобна книга. А и не срещнах историк или писател има желание да я напише. Така разбрах, че съм изправен пред предизвикателството сам да напиша книгата, каквато ми изглеждаше полезно да има. Един мит, легенда или предание, ако щете, за древното общество на нашите предци от преди 6, 10 и повече хиляди години, като в този мит да има не само история, но там да са вплетени и полезни мъдрости, а също да има обич и любов между хората, а и към околната ни среда. И докато за някой звучението на книгата ще е как да оцелеем днес, черпейки знания от майката природа, от древните учения, от нашата история, то за други звучението може да е какво жената котка Бастет от далечното ни минало копнееше да разкаже на днешните хора. Защото този разказ за живота, вярванията и мечтите на предците ни от първата златна човешка цивилизация е същността на книгата. Около 60% от съдържанието. Там е описано популярно. Какви са били техните мисли, въжделения, разбирания за света около тях. С техните драми и триумфи, както индивидуални, така и като общество. Но най-интригуващото е, че по онова време предците ни също преминават през етап на започващ катаклизъм, потоп, на който в своето забързано ежедневие не обръщат нужното внимание. Упоени от вярата в техните лидери и жреци и своята самонадеяна независимост от околната среда. Така ги сполита и потопът. След което онези от тях, оцелелите, осъзнават своята взаимосвързаност помежду си и взаимозависимост природната среда и избират по-различен начин на съществуване, което им позволява да създадат най-развитото за времето си човешко общество. А как са го постигнали, е описано в разказа на Бастет. Там основните герои са Бастет и Атрахан. Атрахан е вождът от царския гроб на Варненския некропол. Той се е занимавал участвал е в изграждането на това най-проспериращо за времето си човешко общество. Докато Бастет, митичната Бастет от Странджа, тя е била жената на Атрахан и неговата връзка с околната среда, флората и фауната. Чрез тях двамата посланията в легендата достигат до читателя. Всичкото това е в интригуващо увлекателната първа глава, 60% от книгата. Като се въздържам да разкажа повече, за да не намаля удоволствието на желаящите от вас да я прочитат. Така преминавам към останалите 40% от книгата, които са научни доказателства, размишления и заключения по съдържанието в легендата, изложени в 4 глави с библиографска справка на български и английски. Във 2 глава задавам и си отговарям на следните въпроси.
Възможна ли е телепатичната комуникация? Има ли достигнали до нас митове и легенди за древен потоп по нашите земи? Съществуват ли научни доказателства за такъв потоп в региона на Черно море? Какво е било нивото на развитие на хората в нашия регион, както преди потопа, така и непосредствено след него? Имало ли е регистрирана имиграция на големи групи хора от нашите земи към по-отдалечените региони? Нагласата ми бе с приключването на тази втора глава да завърша и книгата. Но, покрай проследяването на имиграцията, се натъкнах на митове и легенди и сред други, по-отдалечени народи, все за древен потоп и с много общо като описание и послание. Та въпросът, който изплува пред мен бе: дали тези множество митове и легенди са предания за един и същи потоп, нашият, черноморският, или са отглас от други подобни катаклизми по земята? А в допълнение около мен вече кръжаха и още два въпроса. Какво се е било случило с нашата първа златна човешка цивилизация преди 6000 години, когато според историците тя мистериозно изчезва и в последващите 800 години по земите ни не е имало осезаемо човешко присъствие? Както и какво ни предстои в обозримо бъдеще на нас, които нали уж сме част от днешния златен милиард, днешната златна човешка цивилизация? С тези три въпроса пристъпих към следващата 3 глава, като се сложих скафандър и се гмурнах с изследователски трепет на пътешествие из дълбините на най-далечното ни минало, където е историята на Вселената, на Слънчевата ни система, на нашата планета Земя, на живота по нейната повърхност и катаклизмите, към които този живот е бил принуден да се адаптира, за да оцелява. После се появи и първият човек, Хомо, още преди цели 5 милиона години, който бавно еволюираше, за да се изкачи на сцената преди 100 000 години и най-последният човек от рода Хомо, днешният Homo sapiens sapiens. Проясняваха ми се и какви са били природните катаклизми, предизвикателства пред нашите предци, впечатляващи със своята драматичност, дори и само в последните 100 000 години. И 3 глава е завършвам с описание на някои от най-древните човешки працивилизации в периода от преди 25 000 до преди 8 000 години, а нашата е била една от тях. Така, в края на 3 глава вече знаех, че митовете за потоп сред многобройните народи по земята са за подобни катастрофални събития, случвали се навред по цялата ни планета. Но все още нямах отговор на останалите 2 въпроса. Какво се е случило с нашите предци преди 6000 години? А и на още по-актуалния, какво ни предстои? Затова в следващата 4 глава се насочих към историята на човека в последните 5000 години. Към историята на разслояването и последиците от него, достигайки до днешното най-развито човешко общество, САЩ и партньори. После споделям както потискащо негативни, така и вдъхновяващо позитивни примери по оцеляване на различни човешки общества от последните 5000 години. Прави и анализ на днешните предизвикателства, възможните катаклизми, потопи, цитирайки и непопулярна, но съществена фактология. В края на 4 глава вече можех да споделя и своето разбиране за какво се е случило с нашите предци преди 6000 години,
отговаряйки си на въпроса, а дали те всъщност са били изчезнали? Защото се оказва, че не само, че не са били изчезнали, но са едни от създателите на ямната култура, която е в основата на индоевропейските народи, и че ние днес носим над 30, ако не и 40% от техните гени. Но най-същественото са техните опит, прозрения и послания към нас за жизнено нужните обич и любов между хората и околната ни среда. След което дойде време и за последната 5 глава на книгата. Как да си направим лодка, сал или корабче? Затова, по мое разбиране, книгата е не само мистично развлекателно, но и реалистично полезно четиво за как да пребъдем във все по-предизвикателното време, в което живеем. С поуки, мъдрости и послания на предците ни от миналото, тя провокира всеки от нас да извърви своя път в намирането на отговора на въпроса как да оцелея днес. А който от вас има нужда от повече информация за къде да намери книгата или има желание да сподели, допълни, коментираме, може да се свърже с мен, автора, издателя, на посочените тук имейл или телефон. Благодаря ви за вниманието и светли, хармонични дни за напред.